Колко често ходите по срещи с нови хора? Здравейте! В началото на 20-те съм и преди няколко месеца приключих връзка. Надживяла съм си го и реших, че ще се опитам да излизам с нови хора, но имах 2 неуспешни опита и просто се отказах. Единия на първа среща ми правеше намеци за секс, което за мен е много неуважително. Не съм го предизвикала нито с облекло, нито с поведение. Другия беше голям джентълмен, много възпитан, но през почти цялото време говореше за най-добрата си приятелка. Ама те са навсякъде двамата, показваше ми и техни снимки, не съм искала. По думите му има доста женски приятелки и си излизат често. Заговорихме се, че ако сме във връзка, на мен няма да ми е приятно да има толкова жени около него, вика, че му били като сестри. Викам, добре, значи и аз мога да си излизам с моите приятели мъже. Каза ми да забравям за тях. Няма какво повече да коментирам. Мина месец и половина след последната ми среща. Приятелките ми постоянно ме надъхват да излизам с нови хора, но вече и нямам желание. Не търся някой да създавам семейство. Всичко с времето си. Но и не си падам по това да се запозная с някой и веднага да си лягам с него. Чудя се в мен ли е проблема. Дайте ми вашата гледна точка. Вие колко често излизате с нови хора и как протичат срещите ви? На кого давате шанс?